Здравейте! Сега снимаме как играем на GTA. Забавна игра, която е за всеки милионер. Не е точно милионер. Така, селенчи. Един много ни се фука, че е милионер и ще го отрепа. Как казва се Илинчо Пилинчо, дет го измамихме, че гледай го, ега ти пръста има. Крив. Как мазяпаш, ма. Какво? Ти са loading data, do not loading success. What's a careful? Loading. Loading successful. Секс. Ой, гатиякия съм. Батиякия съм. И ко сега? Не излизам навън. Я стреляй някой. Гати пичо. Бати пичо. Ооо. Бум. Бати кеф. Бухалка. Имам косми по горите. Ла-ла-лау. Добре, сега ще ви обяснявам каква е новата GTI-ка. Забавна. Много забавна. И красотата на GTI-ката се проличава. Какви сме яки. Аре, клипа да е 12 минути. Искаш ли? Имам си басейнче. Искаш ли, бе? Да. Ама по-крещи, по-високо говориш, защото така никой не те чува. Окей, хора. Само да намеря къде е тъпия гараж. Его. Не. Его, да. Не, бе, това е пътя. Ето тук някъде е гаража. Късмота някакси. Някакъв погащи. Сърца. Я вземи някаква кола с състезава с някакъв. Ето го гаража. Я си вземи колата. О, бати кефа и колата. Излизай и се блъскай с някой. Бати як такова имаш. Оу! Говорил е, че на зрителите им... Мале! Не! Ти мале ще блъскаш, бе. Мале, как ми вибра на джойстика. Ние сме обаче на такова. Не сме на комп, както си мислите. Нали така си мислите, че сме на компютър. Ма ние сме на... Какво беше? Какво беше, бе? PlayStation. Как мина, е? Лесно. Как мина през това, през лампата, ще покажа на клипа. Някакъв ми минаваш през лампата. Тига вибрирайте в джойстик. Ние сме в GTI-ката. Яка музика. Токио, мадафака. Стреляй! Вземи ония мотора, бързо! Ще взема мотора, аз ще го дадема. Идей, гоня го вземи. Добре, това беше от нас, че... Не знам какво. Това беше от нас, ние сме Венци, Антон и Венци. И PlayStation на Венци. 3 минути... Не, 4 минути ни стигат. Това е за днес. Не, моля ти се, да. Кажи довиждане! Довиждане!